стихосбирките, които пристигнаха за този конкурс, как ги четохме, какви критерии имахме, когато отсъждахме за една или друга книга. Здравко имаш думата. Добър вечер, уважаеми дами и господа. В началото на тази годишната кампания по повод наградата Иван Николов се обединихме тримата под мнението, че статутът на това отличие и респектиращата му предистория улагат поетичен пулс не само на съвремието, но и отвъд него. Някак неловко ми се струва да ви обяснявам колко непостоянно и изненадващо може да бъде човешкото сърце, особено поетичното. Ала колкото и условен да бъде поетичният ритъм на времето, има фактори, които го овладяват. В този смисъл наградата Иван Николов създава поетичен контекст, при това не само в рамките на година, а в лирическия ритъм на две десетилетия. Период, през който немалко поети успяха да превърнат в литературно събитие книгите си. Немалко имена станаха поетично откритие и не на последно място. Време, което не преставаше да ни напомня за образците, за онези, които се остават добре познати лирически оригинали. И всичко това не просто се вписва в съвременната ни национална литературна история, а създава своя собствена история. За мен и за колегите ми от журито е чест да бъдем част от 20-та подред глава на тази история. Участниците в нея демонстрираха запомнящо се своеобразие на авторските почерци, желание за експеримент, връщане към традицията и преоткриване на все още вълнуващия лиризъм. Предпочетеното от журито ще зададе посоки. Къде обаче отвеждат тези посоки? Зависи от всеки един читател след това. За нас най-важното е да потвърждаваме, че поетичното говорене е възможно тук и сега. В години, когато да провокираш поетичен смисъл и да го споделяш съдействия, изтласкани от буквалността на живота в перифериите му. Но знам, че в информационния поток на ежедневието наградата Иван Николов отдавна не е само статистика. Убеждение, което споделят и моите колеги. Не е само статистика, защото е оптимизъм, че сме и можем да бъдем по-смислени и по-човечни. Така както само поезията го предполага. Сега идва ред на този свободен коментар, който ще направим заедно по повод на номинираните 8 издания и по този начин вероятно ще нагнетим очакването за финалистите. Благодаря на Здравко, че той свърши тази работа вместо нас, написа едни уводни думи, които така хубаво въвеждат. Искам да подема нещо от нещата, които казвам, нещо, което ми струва много важно. Ние сме събрали тук на празник, но този празник е направен възможен от някого. Той е направен възможен от тук някой в друга ситуация, вероятно би могъл да каже държавата или Министерство на културата или Българска политическа асоциация или нещо такова. Ние няма да кажем това. Ние ще кажем, че зад тази възможност, която е възможност отваряща към неочакваното, към истински събития, стои Божана Апостолова и издателство Жен 45. И то от много време. Това е едно усилие, което не е саморазбираемо. Не е саморазбираемо днес някой да обръща внимание на поезията, някой да се замисля и да се опитва да прокара граници между поезията, която трябва да бъде забелязана, поезията, която си заслужава да бъде четена. За мен това е особен жест, това е особено упорство, защото това упорство трае много време. От времето, когато Жен 45 е може би единственото издателство, което започва да подкрепя българската литература, през времето, когато поради това, че
автори, издадени от Жене 45, нека да споменем някои от тях са в залата, може да се познаят, но да кажем Георги Господинов, благодарение на такива автори, други издателства приеха предизвикателството и започнаха да издават българска поезия, но все пак поезията е, така да се каже, младсинство. И българска литература изобщо, просто Жене 45 беше първото издателство, което наистина инвестира всичките си усилия в издаване на българска поезия и проза и есеистика. И така е, и тази награда е много важна, защото тя е награда за най-малко пазарния жанр и за най- във всички страни той не е пазарен, във всички страни е губещ. И ти да инвестираш в точно в точката, която губиш, е жест, който е налуден и прекрасен. И всъщност тази награда и като статут, и като, дори като финансово измерение, е, да кажем, измерима дори с наградата Ти еселият, защото Ти еселият съществува от 21 години. Разбира се, там стои една тежка институция, която е създадена от Елият и така нататък, сега няма да влизам в подробности. Но до миналата година наградата Ти еселият беше 15 000 паунда, което в Лондон е по-малко, отколкото са 10 000 лева в София. Има обаче една съществена разлика между начина, по който тези две награди се възприемат. Преди години наскоро се сетих за този случай. Бях в Лондон, когато, т.е. не в Лондон, бях в Нюкасъл, когато беше връчена наградата Ти еселият на един голям поет съвременен, Шон О'Брайен, който е лондончанин, но живее в Нюкасъл. И тогава мои приятели по поети ме почерпиха и празнувахме заедно, защото техен колега печели тази най-желана и най-почитана награда за поезия. И ние се почерпим. Така, и си мисля, че когато и тук достигнем до тази ситуация, в която черпим приятелите си, защото наш колега е получил награда, мисля, че вече ще можем да се наричаме общност с малко, така, повече самочувствие. Но нека да подем нещо, което казваш с последните си думи, ти водиш към начинът, който се възприема поезията в България. И ако нямате нещо, искам да кажа някои думи за книгите, които дойдоха. Те ни изненадаха много приятно. Над 40 стихосбирки. 51, мисля. Така казахте началото. И сред тези стихосбирки се забелязваше едно цялостно високо ниво. Тоест, обикновено човек, като каже конкурс за поезия, първоначално, като ми предложиха да влезна в тази живота, това ми притесняваше най-много. Аз си представих много графомански неща, които казвам, аз къде ще ги чета тези работи и това не ми е. Но не беше такъв случай. Ами не беше такъв, защото всъщност може би и това, че толкова години се дава тази награда. И че все пак има и се появиха и други издателства, които издават поезия. Просто се е повишила като цяло литературната и поетическата култура и грамотност. Тоест, аз мога да кажа, че в това издание на конкурса нямаше графомански книги, което е страхотно. Разбира се, имаше проблеми, които сега няма как да спестим, макар че е празник, и мислим, че е важно да поговорим и за тях. Едното от нещата, които ми направиха впечатление в така, общата селекция кандидатури, беше, че Божана Апостолова също спомена за това в началото. Има книги, които са доста сръчна, доста фина имитация на поезия. И това, разбира се, един умен и подготвен читател веднага го улавя. Или на втория прочит. Или на втория прочит. Ние имахме и такива случаи. Другото нещо, което представлява проблем, е, че има една категория талантливи, добре пишещи автори, чието книги обаче са някакси капсулирани в собствената си акустична среда, те са инертни, в тях няма експеримент, няма нещо, което да направи вътрешен пробив. Затова и такива книги не достигат до списъка с номинираните издания. И, така, желаем на тези автори повече експеримент, повече смелост и по-малко претенции, казва Здравко. Всъщност, това, което допълвам, определено лично аз се страхувах от това да се сблъскам с издания, които афишират претенцията за поезия,
но за съжаление, освен добрата форма, търсенето на смисъла, се усеща, че липсва нещо. Сега, конкретно липсите, понеже споменавам добрата форма и търсенето на смисъл, изглежда, че в някаква част от психосбирките, които получихме, имаше такова разделение. Едни работят върху формата, опитват се да работят върху формата, но там на съдържателно ниво нещата бяха съвсем повърхностни, докато други, които се опитват, така да се каже, отвътре да хванат това съдържание, при тях формата е понякога напълно неглижирана. И може би да говорим по този начин, през форма и съдържание вече устарял, но се забелязваше. И това е нещо, с което според мен поезия трябва да се бори. Една поезия не може да мине без форма. От друга страна, ако поезия се сведе до своята форма, тя изчезва. Ако поезия не е нищо повече от форма. И някак балансирането между двете е важна задача. Мисля, че психосбирките, които номинираме, показват особено умение в това балансиране между опита с езика, който да доведе до форма, която няма нужда да е предзададена. Тя може да е изисквана от самия стих, но същевременно да не се отказваме от мисълта в формата и от друга страна да не предаваме задълбочеността на едно наблюдение, което поетическият процес изисква. Това, което искам да вметна е, мисля, че сме единни в мнението, че не сме направили компромис по отношение на едното за сметка на другото. Тоест, точно балансът беше водещ в това да обгледаме изданията в тези посоки. И друг основен критерий, който ни водеше и спрямо който преценявахме книгите, е това те да наистина да са книги, а не просто да бъдат скупчени на едно място стихотворение. Търсехме цялостни книги с концепция, добре композирани. За съжаление, имаше много талантливи стихотворения в много зле направени книги. Тоест, да, огромни сборници, неподредени вътре или вътре има материал за 5 книги. И някак си талантливите стихотворения вътре са задушени, са задушени от тези много ноти. Ами не е само, не съм съгласна с Силвия, не е само, важни са редакторите, разбира се, но както един художник, както когато правиш цял продукт, ти трябва да мислиш за него през някаква концепция. Така че си мисля, че работа и на самите поети да мислят от една страна всеки отделен текст и от друга страна текстовете си в някаква по-голяма структура, каквато е книгата. И нещо друго, когато правиш една поетическа книга, тя има собствена логика. Възможно тази логика да не е ясна първоначално и на самия поет, но в някакъв момент, ако той не я усети, тогава собствената му работа с езика започва да накуцва. Става самоцелна, може би. Да сме толкова критични, казвай. Надя, и аз съм съгласен, можем да продължим с по-добрата част от това, което искаме да кажем. То несъмнено е по-свързано и с номинираните книги. Освен номинираните книги има други, които, отново да кажа, съдържат прекрасни произведения. За нас често пъти или не са станали като книги, или са били малко самоцелни. Критерият, който следвахме, един критерий, който всички споделяме, е да се опитваме да съдим книгите според собствената им мяра. Тоест, ако те имат претенция, дали издържат на собствената си претенция. И ако не издържат на собствената си претенция. Така, но много важен е и контекст. Все пак, когато се съберат конкретните заглавия, трябва да бъдат съобразени с това. Да не са самодостатъчни в някакъв смисъл. И книгите си говореха, колкото и различни да са книгите си говореха, ние номинирахме 8 книги, чието имена сега ще прочета. Стихотворение на Обена Тодорова, ще прочета в азбучен ред. Дивата природа на Белослава Димитрова. Стихотворение на Васил Балев. Прилив на треви на Едвин Сугарев. Дъска по мокрия пясък на Екатерина Григорова. Ние според мансардата на Иван Ланджев. Как наказва Бог на Катерина Стойкова-Клемър и не снимане на Мария Липискова. Книги, които много ни впечатлиха. Аз искам да вметна следното.
самите заглавия създават изключително многообразие от така, поетично говорене и ние се опитвахме именно в това своеобразие да търсим така, общите поетически закони. Не може да твърдим, че има една мяра, която трябва да се приложи задължително. Примерно имаше издания, които да разчитат на една жанрова форма, имаше такива, които ни предлагаха така, доста по-разгърнат потенциал от лирически изговаряния, светове и така нататък. Така че многообразието и своеобразието на изданията задаваше собствената ни мяра, собствения ни прочит спрямо тях. И ние наистина се сблъскваме с различни почерци, с почерци, които успяват да артикулират нещо уникално, поне така ние го четохме. И какво е това уникално? Това уникално понякога е откриването на нерв на нова проблематика, на нерв, който пулсира и проблемата, която ни е съвременна, която върху която също трябва да мислим. Това може да е от друга страна стар проблематика или проблем, който си мислим, че познаваме. Проблем, който си кажем, но той е много стар, като да кажем проблема за живота, но проблема за живота като биологически проблем, да кажем. И тогава какво става, когато едно произведение се опита да, или цяла една книга се опита да говори за биологически живот и не за човешкия живот. Човешкия живот е по-скоро като... Значи това са експерименти, които ние сме оценили, които не се боят да изтъпят вън от познатото. Искам да кажа още нещо. Това се случи случайно. Оказва се, че начинът по който четем, аз примерно Здравко не го познавам и запознахме се какво е конкурса, начинът по който четем ни позволява да откроим едни и същи книги и авторите, които са ни направили впечатление, които сме избрали за номинали, всъщност са доста млади, което за мен е радостно. Аз не ги мисля така, но в един момент си казвам, мама, вижте тук. И после искам да кажа още нещо, което за мен лично е някак радостно. Струва ми се, че за пръв път се номинира на такова ниво книга с хайко, което вие знаете, че в България хайко има особена съдба. То едновременно е много популярно и поради някакви причини, които не бих искал да коментирам тук, е като цяло пренебрегвано от признати политически кръгове. Така че се случи и това. Ние сигурно изглеждаме като едно изключително безпроблемно жури. Единодушни, усмихнати, безпререкани. Но трябва да уверя, че все пак по различен начин сме формирали литературните си вкусове и в никакъв случай не е минало и без така кръстосване на шпаги. Да, говоряки за формиране на личните вкусове, аз днес, докато дойда тук, се занимавах с некласическа трансцендентална екология и не знам, подобни неща са повлияли и на моите литературни вкусове. Но